Здравейте, приятели! Добре дошли в ден 5 от нашето предизвикателство, което съм нарекла вътрешна топлина. Помисли си за един човек, който е бил до теб във всички трудни моменти от твоя живот и му напиши благодарствено писмо. Мисълта за деня нека бъде: сърцето ми е отворено и благодарно. Хубаво, изтягаме се на постелката. Слагаме лява ръка на сърцето, дясна на пъпчето. Дишаме. Издишаме. Визуализацията в тази поза нека бъде: аз отварям сърцето си за чувствата. Постояваме няколко секунди, повече или по-малко, колкото имаме нужда. Дишаме. Издишаме. Оттук бавно дигаме ръцете нагоре, дишаме. Издишаме, прегръщаме краката. Хубав шпиц. Дишаме, не издишаме, надигаме горна част на тялото. Задържаме така за няколко секунди. Не задържаме дъха. От тук бавно протягаме ръце напред. Дишаме, отваряме хубаво гърдите. Издишаме, връщаме надолу към пода. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Последно. Дишаме. Издишаме. Бавничко връщаме горна част от тялото. Слагаме ръцете перпендикулярни. Опитваме се хубаво те да прилепнат към пода. И от тук дишаме. Сваляме краката на едната страна. Хубаво прилепваме двете ръце, длани една към друга. Издишаме. И от тук краката и долната ръка остават неподвижни, а на дишане местим само горна ръка. Дишаме нагоре, следим с поглед. Издишаме надолу. Местата да ме виждат малко по-добре. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Последно с тази ръка. Дишаме. Издишаме. Бавничко връщаме ръката назад. Бавничко връщаме краката горе към гърдите. От тук дишаме, издишаме, краката падат назад. Хубаво пак прихлупваме двете длани една към друга. Започваме. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. И последно дишаме. Издишаме. Бавно се връщаме наобратно, прегръщаме краката и хубаво разляваме тялото наляво и надясно. И бавно се обръщаме по корем на постелката и хубаво протягаме ръцете и краката. Бавно дланите застават до гърдите, колкото можем придърпваме кифките към тялото. От тук сме долу, хубаво сме стегнали дупето и задна част. Дишаме колкото можем. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Последен път дишаме. Издишаме. Бавно слагаме върховете на пръстите на земята и от тук натикаме тялото с колена
колена, аз отивам малко напред, за да ме виждате. От тук хубаво дишаме, не дишаме дясно кръче, отива напред на мястото на ръката, оставяме ляво коляно на пода и от тук максимално дишаме нагоре, свиваме ръцете като кактус, издишаме напред и надолу, дишаме, издишаме, дишаме, издишаме, последно, дишаме, издишаме, бавничко сме горе, връщаме пак ръцете на пода, слагаме дясната на мястото на дясното кръче, надигаме лявото и се надигаме без много да се подпираме. От тук хубаво дишаме и издишаме, ляв крак отива надолу, дясно коляно, бавничко, дишаме нагоре, слагаме ръцете като кактус, дишаме си пак и издишаме напред, дишаме, издишаме напред и надолу, дишаме, издишаме, последно, дишаме, издишаме, бавно, връщаме ръцете, слагаме, връщаме, надигаме дясно кръче, от тук хубав планк, връщаме, сядаме в удобна поза, например лотос. И ако е така, важното е да ни е изправен гърба. Ако не можем да стоим така, опитваме по този начин. От тук дишаме горе. Ако сме в тази поза, ако сме в лотос, по този начин, как изправяме гръбчето, дишаме, хубаво усукваме. Слагаме ръката отзад, поглеждаме, задържаме за 1, 2, 3, 4, бавничко дишаме, издишаме, колкото можем по-назад и поглеждаме за 1, 2, 3, 4, бавно пак дишаме, издишаме, дишаме, издишаме, дишаме, издишаме, дишаме, издишаме. Бавничко сме нагоре, хубаво отворили гърдите, задържаме за 1, 2, 3, 4, бавно, от тук затваряме очи, слагаме и двете ръце. Представяме си как дишаме любов, издишаме благодарност. Дишаме любов, издишаме благодарност. Оставаме тук колкото време ни е необходимо и се наслаждаваме. Ако тази поза не ни е окей, винаги можем да легнем и пак да сложим ръцете на гърдите и да останем за момент в покой. Надявам се днешната практика да ви е харесала. Извинявам се за не много хубавите клипчета. Ще ви очаквам и утре. Хубав ден! Чао!